Това е днес кой клип. Ще ви гледам чист за басейнто. Погледайте kako je чист. Видите, басейното. Те колко е чист басейното. Бе, колко е чист. Уди, гледайте колко чисто. Погледайте колко е чист басейното. Аз имам Инстаграм, запишете Инстаграм. Тук можете запишете на Инстаграм и покажем, погледайте ако се лява, само падне телефона по вода. Падне. Не бе, колко е чисто, лека. Бе, чисто е. Протирана. Не се е протирана и малко е чистена. Сега гледаме наредния клип. Сега гледаме наредния клип.